Здравейте! Аз съм Гошо. Някои от вас ме познават като режисьора на германския филм Impfen gut durchdacht или на български Вакцинирането добре обмислено, който беше пуснат в YouTube през декември 2020 година и беше гледан от над 10 000 души. Защо се обръщам към вас сега? Обръщам се към всички бели души по света, към всички хора в служба на живота, към всички хора, които по време на изпита Корона 2020-2022 година останаха верни на себе си, останаха хора. Имам една добра, даже една страхотна новина. Но преди това няколко други думи. Сигурен съм, че всеки от вас е чувал поговорката: инвестицията в образованието има най-високата възвръщаемост. Изпитът Корона 2020-2022 година обаче ни показа, че поговорката в този си вид е непълна и възвръщаемостта на инвестицията в грешното образование даже е отрицателна. Ето един друг подход, който е свързан не само с личния успех, но и с добрия живот, с хубавия живот, на теб и на всички нас в новото време. Изостри ума си и укрепи духа си, защото без дух ти не си човек. Задай своите въпроси и намери своите отговори. Открий корените си и напълни резервоара си, преди да полетиш отново. Всеки от нас чувства, че Корона бе само началото на нещо ново и голямо, че тя събуди всички нас от духовния ни сън. Границите на въображението бяха и сега се разрушават почти ежедневно. Един стар свят, старият свят, той най-накрая умира и това така е добре. И се ражда един нов свят. Идва ново време. Добрата новина, това ново и голямо нещо не идва отвън. То идва отвътре в теб и носи радост и сила. Огромна сила, която кара всичко негативно да изчезне. Сега живееш съзнателно. Сега отново виждаш какво е наистина важно. Сега си едно цяло със своята природа, със своя Създател. Сега си едно с Божественото. Сега служиш на живота. Сега имаш добър живот, хубав живот. Сега душата ти лети. И сега си най-добре подготвен за всичко, което идва. Да идва каквото ще. Изостри ума си и още много по-важно, укрепи духа си. Можеш да намериш повече в моя Substack BG Мостове с Гошо от красивата и вечна България. gosho.substack.com. Време е за качване на борда. Идваш ли?